Бях 2 месеца и половина склонявана да проституирам. Мъжът ми е от Германия, той е сводник мафиот, кара ме в Германия. Беше ме изкарал да работя, да проституирам. Аз съм изнасилвана от моя насилник. Това е огромна травма и ми идвало да се самобия много пъти. Мам ми помогна, когато се върнах в България, да ме излекуват. Тази организация ми помогна да се прибира в България, защото имам 2 деца. IOM supports victims of trafficking in human beings, witnesses, by ensuring them access to legal assistance, physical security, safe accommodation and other available forms of protection. Искам да имам дете, но бих осиновила, защото не вярвам в мъжете. Вярвам в правосъдието, искам да стана криминалист. Да изкарам 8-ми клас, да си я фана за на хубава работа. Не е нужно дали си мъж, дали си жена, дали дете, нищо. Те, знаеш, че ти си човека, който никой не може да направи нищо за себе си, освен ти. Няма как. Освен да се бориш. И то много да се бориш.